Здравейте! Този канал вече е моя собственост. Той беше откраднат днес. Блоксайт е вързан в едно мазе, в квартал Редута, София. В мазето той бива измъчван. Единственият начин вие да му помогнете е да харесате това видео, да го споделите с всичките си приятели, семейство и така нататък и да се пробвате да съберете 1000 харесвания. Тогава може и да се замисля и да освобода Блоксайт. За момента той ще продължи да е там, тенещ в мъки, мизерия и глад. Да. Някой път го бия с къмшик. Да. Може и да го застрелям, ако не побързате. Здравейте, дами и господа! Аз съм Васенцето, а това е каналът на Блоксайт. Oh my god, bro. Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on. Сега се чудите, какво прави този индивид тук? Какво прави този индивид тук? Та, ето какво се случва. Блоксайт в момента е много зает, защото работи по нови видеа в новият си канал. Видеята ще са на различна тематика. Долу в описанието ще има линк за неговия канал. А аз какво правя тук? Аз просто реших да заснема няколко видеа, докато него го няма в този канал, или пък да продължа изцяло да снимам тук за някакъв период от време, заедно и с личния ми канал, защото него го няма и той е в другия. Това е положението, за да не остават двата канала мъртви и празни. Може да се абонирате и за моя канал долу в описанието. Така че, отново съм ви приготвил клипче за анимации, тъй като той ми каза, че сте големи фенове на Скубидо. Големи! Искате Скубидо контент. Ще получите Скубидо контент и съм ви приготвил цялата история на Скубидо Мистерия ООД. Нека се пробваме да събере поне 400 харесвания на това видео и ще има веднага ново. А ако сте послушали заплахите от ония господин, който го е вързал долу в мазето, по-добре съберете 1000, защото иначе може да случи случка. Така че, също така правим една игра. Долу в коментарите абсолютно всеки, който напише кой му е любимия герой от Скубидо, в коментарите ще получи сърчице. От мен ли Блоксайт? Сета! Сърчице! Така че, да, абонирайте се за новия канал на Блоксайт, абонирайте се за моят нов канал, моят стар канал, моят канал като цяло. И е време да започваме с цялата история на Скубидо Мистерия ООД. Тая ръка трябва да махна там. Благодаря. Скубидо Мистерия ООД е истинско бижу в света на Скубидо. Една от най-смелите версии на любимата ни банда мистериозни детективи. С 2 сезона пълни с обрати, тайни и обща сюжетна линия. Сериалът се откроява с нещо повече от стандартното разгадаване на мистерии. Днес ще се потопим дълбоко в тайните на Кристал Коув, проклятието над града, изгубеното съкровище и личните истории на героите, които правят този сериал толкова специален. Естествено, както подобава, започваме с сезон 1. Кристал Коув е крайбрежно градче, където живеят Фред, Дафни, Велма, Шаги и Скубидо. Над града тегне старо проклятие, обвинявано за всички странни и необясними събития, които тормозят местните жители. Много екипи преди тях са се опитвали да разгадават мистерията и всички безследно изчезвали. Нашата позната банда се събира отново, като основава клуб за разгадаване на мистерии. Още в първия епизод те успешно решават случая, но вместо похвала, шериф Стоун ги арестува за намеса в полицейско разследване. Родителите им са извикани, а всеки от тях получава уроки. Конско вкъщи, конско. Не месо. Междувременно 3 работници в канализацията откриват токсични варели в пещерите под града и биват нападнати от зелена суст, която ги обгръща като пашко. Докато разследват, бандата се сблъсква с сузет мутант и взема проба за анализ. Следите ги отвеждат до сладкарницата на име Фрут Майърс, където откриват, че суста е идентична с техните десерти. След куп премеждия, мутантът е заловен, оказва се професор Рафаел, който планирал да ограби банка и да натопи собственика на сладкарницата. След случаят, Дафни намира странен медальон в пещерите, а по-късно получават мистериозно обаждане от господин И, който намеква, че истинската мистерия тепърва започва. В следващите епизоди се случват доста неща. Мистериозен камион призрак опитва да ги блъсне от пътя. Бандата разбира, че синът на богаташ
търси диамант скрит в кристална дръжка на врата. На училищния бал ново момиче, Алис Мей, се оказва замесено в серия от отвличания, свързани с призрачно момиче. Алис се оказва дъщеря на известния престъпник Крипър и търси отмъщение. На концерт на Hex Girls бандата разследва футуристичен фантом, който се оказва провален певец, завиждащ на успеха им. Роботизиран звяр напада приют за животни и Скуби е несправедливо обвинен. По време на престоя си в приюта Скуби среща професор Парикълс, който ги предупреждава за опасностите отвътре. По време на благотворителен търг вампир краде скъпи предмети, за да събере съставки за серум за вечна младост. Цикадно чудовище тероризира градчето по време на фестивал на насекоми. Оказва се, че баба Уен Лъч, ядосана от екологичните проблеми, е зад всичко. Магически любовен спрей кара целия град да полудее по влюбване. Единствено Скуби е имунизиран и спасява всички. Изчезналото имение Дароу е открито под университета. Бандата минава през серия от смъртоносни капани, подготвени от последния жлив член на родата Дароу. Нова ученичка в града Мейли въвлича бандата в мистерия с древен рубин и магически пръстен. Шаги е разбит емоционално, след като разбира, че тя ги е предала. Шаги и Скуби печелят вечеря с актьора Винсент Ван Гул, но се оказват в капан на истински чудовище – нощния страх. В Луна парк се появява митичен Мантикор, а след куп гонитби бандата разкрива, че зад престъпленията стои Марси, наричан още Hot Dog Water. Прочут авантюрист е нападнат от глава без тяло, фалшива мистерия, създадена от собствената му жена, за да го задържи вкъщи. Кмет Джонс е измъчван от сенчеста фигура. Бандата разкрива, че всичко е организирано от Перикълс, за да открадне парче от древен диск. И това е само началото на мистерията в Кристал Ков. Това са горе-долу почти всичките сценки, които се случват в сезон 1. Много умопромъчителен и много интересен и държащ в напрежение сезон, който оставя много отворени вратички. Какъв е този древен диск, какво се случва в Кристал Ков и защо се случват толкова много неща там и защо тук-там едни и същи хора стоят за тях. Всичко това се разбира в сезон 2. Екипът се събира отново след краят на сезон 1. Родителите им бяха забранили да разследват, но кой ще спре групата на Скуби-Ду? Мистерията се разгаря, когато златната дискова плоча е напълно събрана. Тя показва координатите към кухата земя под Кристал Ков. Появява се професор Перикълс, папагалът, бивш член на оригиналният Мистерия ООД. Той започва да движи свои планове от сенките. Новата мистерия. Появяват се чудовища, които изглежда пазят тайните на древно зло. Велма открива, че някога в Кристал Ков е имал древна цивилизация, унищожена от същото зло. Става ясно, че професор Перикълс търси съществото в саркофага. Същество нареч крайният, The Evil Entity, което може да му даде неограничена сила. Разбираме за първата група Мистерия ООД. Тя е паднала жертва на това зло в миналото. Фред открива шокиращи истини за родителите си. Истинският му баща е бившият кмет, който е бил част от корупцията. Данът между нашите герои започва да расте. Велма, Фред, Дафни и Шаги се изправят пред лични конфликти, любовни триъгълници и много тайни. Професор Перикълс обединява сили с стари врагове, като Касиус Риск и Майорд Хайт. Целта му – събиране на 6 ключа, които могат да отключат саркофага на крайният. Мистерия ООД откриват, че разплитането на мистерията няма да спаси Кристал Ков, а ще я освободи от древно зло. Перикълс успява да отвори саркофага и съществото започва да поглъща реалността. Градът започва да се руши. Скуби-Ду се оказва единственият способен да се изправи срещу крайният. Професор Перикълс успява. 6 ключа отключват саркофага на древно зло. Крайният The Evil Entity е освободен. Гигантска, космическа, паякоподобна сила, която започва да поглъща всичко. Сгради, хора, самата реалност. Местното време и пространство започва да се разкъсва. Градът се срива в хаос.
Скуби, Фред, Велма, Шаги и Дафни осъзнават, че няма връщане назад. Разбират, че трябва да създадат нова времева линия, където злото никога не е било освободено. Самото чистото сърце на Скуби-Ду може да се противопостави на крайният. Екипът използва парчетата на дисковата плоча, за да създаде кристален портал. В сърцето на разпадащата се вселена, Скуби предизвиква крайният в директна битка на волята. С кураж и силата на приятелството, Скуби успява да затвори саркофага отвътре, унищожавайки времевата линия. Времето се презаписва. Кристал Коув вече е спокойно градче, без тежка травма и древни тайни. Родителите на екипа ги обичат. Няма покрити въгрове, няма трагични истории. Мистерия Олде отново се събира. Щастливи, свободни, готови за нови мистерии и света. История за жертва, приятелство и победа на съдбата е една от най-мрачните и най-епичните версии на Скуби-Ду завинаги. Скуби-Ду не просто разкри мистерията, той спаси целият свят и цялата реалност. Честно казано, това за мен е най-доброто правено някога Скуби-Ду. Гледал съм класическото Скуби-Ду, там просто са рандъм епизоди без никакъв смисъл. Гледал съм Скуби-Ду Уерио, същата работа, но тук това е единствено Скуби-Ду, което съм изгледал и двата сезона. Прекрасни, даже сега, след цялата история, бих ги релочнал, просто защото наистина са направени и ги сравнявам по успех, по интерес и по напрежение, в което те държат, като Тайните на Gravity Falls или някои други анимации от Cartoon Network, които са били направени през тези години. Наистина топ анимация. Ако вие мислите така, дайте палче нагоре. Ако не сте я гледали, изгледайте я. Ако ли сте я гледали, кажете коя ви е любимата мистерия от Мистерия ООД или кой ви е любимият персонаж от там. Абонирайте се за канала, последвайте ме с камбанка, последвайте всичките канали долу в описанието с камбанка. Може да станете член на този канал, така че какво чакате? Цъкайте, там ставите член, да я знам, дайте пари, да я знам, тук ние гладуваме, ние сме на някакви закуски от билата, едва тук събираме някакви стинки за закуски от билата. Сега, моля ви се, не мога сипем 10 лева бензин и дизел нафта в колата. Моля ви се, моля ви се. Тъй хора, благодаря за гледането, така че ще се видим, когато се видим.